ние дадохме възможност на този малък и среден бизнес да оцелее през тежката пандемия. Разбира се, за сметка на приходи, които влизат в общината. Това е от една страна. От друга страна, такса смет, храната, която знаете, че доставяхме по време на пандемията, също беше един жест, който направихме към хората. През това време трябваше да продължим да поддържаме всички услуги, да плащаме на всички хора, които работят в общината, въпреки че бяха затворени много голяма част от услугите, но заплатите си вървяха така или иначе. Тоест, ние губихме средства от бюджета заради тази пандемия. Това трябва да е ясно на всеки гражданин на Стара Загора, защото с този бюджет ние после работим и правим съответно благоустрояването на града ни. COVID-кризата не беше единствена. С нея дойде, след нея точно, и инфлационната криза. Заради войната в Украина, заради това, което беше предварително подготвено от участника, единия особен агресора във войната, видяхте, че енергоносителите скочиха в пъти и това се отрази на всички нас. Както на всяко едно домакинство, както на бизнеса, така и на общината. Разходите за горива, електрическа енергия, газ, минималната работна заплата нарасна, знаете, от началото на мандата до този момент с, може би, над 20% е нараснала и минималната работна заплата. Храните, услугите, всичко тръгна нагоре. Тоест, това означава, че бюджета на общината, ако си го представим като така един сбор от средства, разходната му част се увеличи в сериозен размер, а приходната част остана същата, дори спадна заради пандемията, както вече обясних. Въпреки това, ние успяхме да реализираме много неща, които ще видите в слайдовете, които предстоят. И смятам, че един сериозен наш успех беше, че завършихме всички тези проекти без да правим допълнителни анекси и без да увеличаваме стойността им. Тоест, без да даваме повече пари на фирмите, нещо, което други общини направиха в държавата. И по този начин, на практика, трябваше да заделят повече пари в бюджета, но ние стиснахме зъби, работихме здраво с екипа, който имаме в общината и успяхме да приключим успешно една голяма част от тези проекти, разбира се, както вече казах, без да даваме повече пари.